присъствието на медицински сестри, фелчери и студенти по медицина в общностния център във Враца се проведе практическо обучение. То бе насочено към запознаване на здравните работници с актуалните технически средства, обслужващи болните от диабет. За това са инсулиновите писалки, с които те могат да боравят без да има болезнени обождания, както са свикнали хората обикновено да се страхуват от инжекциите, с уредите, с които се самоконтролира кръвната захар. Чисто практически как се работи с тях. Доктор Маринова уточни необходимостта от подобни практически обучения на медицинските специалисти. За да могат да усвоят те практически познания и всеки един да бъде запознат на работното си място, когато пред него се изправи такъв човек, да може да му бъде в полза и да разбере, че това са неща направени съвсем за обикновени хора, за да може всеки един да борави с тях. А факторите, влияещи върху увеличаването на диагностицираните с захарен диабет са... Може би това е и стресовия начин, който живее цялото човечество, може би е начин на хранене, може би обездвижаването, може би има и генетична компонента, но всичко заедно води към една повишена честота на изява. В днешно време боравенето с съвременните инжекционни техники, обслужващи болните от диабет, е съвсем опростено. В България няма пациент-диабетик, който да поставя с старите устройства игла и спринцовка своето лекарство, което е прекрасно, защото по този начин ги облегчава и не им създава усещане за болка. А подобен вид нарушение може да се отложи или да се отмени появата му, като се води здравословен и активен начин на живота.